Здравейте, приятели! Днес ви предлагам да се освободите от всякакви други задължения, да се заредите с добро настроение, защото къщата ще замирише на ванилия, на лимон и на портокалови кори. Изобщо на празник. Днешната рецепта е една традиционна коледна рецепта, италианска, и предполагам, че ще ви бъде интересно заедно с мен да я приготвите. Нека да видим. Както вече казах, освободете се от други задължения, тъй като днешната рецепта е доста ангажираща. Ще ни бъде нужно време. Тук вече приготвям маята за активиране. Вместо с захар, този път ползвам мед, брашно, съвсем малко вода, ще забъркаме всичко и ще оставим да се активира. Казах да се активира, но може би не е точен изразът. Ще кажем да втаса, защото са необходими около 2 часа, докато сместа удвои обема си. И тук започваме да приготвяме продуктите за същинското тесто. Тестата са две или две фази на тестото. Тук приготвяме първата. Виждате на екрана ви изписани продуктите, необходими за да приготвим сместа. Добавете всичко, оставете настрани само маслото, което ще ни трябва в един по-късен етап. Аз се опитах да ползвам миксер, но трябва да ви кажа, че идеята не беше изобщо добра. Така че го оставих настрани и продължих на ръка. Трудничко е замесене това тесто, тъй като трябва да съблюдаваме строго пропорциите, без да ги нарушаваме и не можем да добавим брашно при размесването. Ползваме маслото, което е по рецепта. Полепва се по плота, не е много бързо за приготвяне, не е лесно, но с повече търпение нещата стават. Забелязахте, че започнахме да прибавяме на порции маслото, което беше описано в списъкът с продуктите за първото тесто, постепенно, внимателно, докато се абсорбира добре. Готови сме с първото тесто. Ще сложим в една купа, покриваме с фолио и кърпа и оставяме за 4-5 часа, докато утрои обема си. На практика купата трябва да бъде изпълнена. В това време аз ще приготвя другите неща, които са ни необходими за тестото. Ароматите. Това са 100 грама захаросани плодове, корички от портокал, лимон и кедър, течна ванилия, кората на един лимон, кората на един портокал и отново една лъжица мед. Ще смесим всичко добре и ще оставим настрани, за да може да се смесят ароматите и ще изчакаме до момента на употребата. Thank you.
тук ще ви подсетя да се абонирате, ако все още не сте го направили. Сложете лайк, ако рецептата ви харесва. И споделете, разбира се, в социалните мрежи с вашите приятели. Ето първото тесто вече изпълнило напълно купата. Премахваме фолиото и започваме да добавяме продуктите, които са ни необходими, за да направим второто тесто или втората фаза на тестото. Отново ще смесим всички продукти в купата и ще оставим настрани за по-късен етап само маслото, размекнатото масло. И тук постепенно започваме да добавяме маслото, докато се абсорбира цялото количество за съответната фаза. Получихме еластично гладко тесто. Сега ще добавим ароматните съставки, които предварително бяхме смесили. Горе-долу разтелете тестото, разпределете отгоре и започвайте да прегъвате от всички краища, така че съставките да отидат да се разпределят равномерно. Готови сме вече с тестото. Време е да го поставим в съдът за печене. Съдът за печене този път е нещо много по-различно от това, което традиционно използваме. Това е една специална форма картонена за панетоне. Размерът е в зависимост от килограмите. Аз съм купила тази за 1 кг. Поставяме на дъното. И сега ще оставим отново да втаства 3-4-5 часа, колкото е нужно, докато напълно изпълни формата. Ето тук, след 5 часа, моето тесто се надуло достатъчно. Сега една много деликатна операция. Внимателно с остър нож или с ножица, както в моя случай, направете един кръстовиден разрез, много внимателно, за да не се развали обемът. И поставете две бучки масло. След това, близо до формичката картонената, ще поставим една купичка с вода, за да не се пресушава в урната и се отправяме за печене в предварително загрята в урна 180 градуса статична за първите 15 минути. След това в урната се намалява на 160 градуса и остава за още 40 минути.
В моя случай, тъй като след първите 15 минути доста се позачерви, трябваше да покрия с едно парче фолио алуминиево, за да не изгори горната част. Панетонето е изпечено. Сега следва една операция, която може да ви се стори странна. Виждате, че промушвам с шишчета панетона, панетонето в долната част и обръщам в една тенджера, за да изтине обърнато наопаки. Това е операция, която ще способства да не спадне обемът на нашия панетон. И действително, ето на сутринта, оставих го през цялата нощ да изтива в тенджерата по този начин. Не е нарушило височината, обемът остава точно такъв, какъвто беше при печенето. И готови сме да разрежем и да сервираме. Без проблем панетонето може да престои 3-4 дни, съхранено в един плик за хранителни продукти. Ако опакован добре, може да бъде чудесен подарък за вашите близки. Изобщо панетонето носи действително духът и смисълът на празник. Това беше, мили приятели, не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая здраве, да ви пожелая красиви празници и бъдете усмихнати.